Господи, Татко Святи. Ето идваме при Тебе, Боже. Идваме при Царя на царете и Господ на господарите. Идваме да Ти благодарим, Господи, за днешния ден, подарен от Тебе, Исусе. Благодарим Ти, че ни събуди, Господи, Татко Святи. Благодарим Ти, че ни обичаш толкова много, Господи, Татко. Всеки изминал ден, Боже, аз виждам любовта Ти, Господи, и грижата Ти към нас, Татко Святи. Благодаря Ти за всичко, наистина, Боже. Ето, наистина, Боже, Ти благодаря за това, че Ти ни дари това детенце, Господи, Татко, на дъщеря ми, Исусе. Благодаря Ти, Господи, че всичко мина, Боже, благополучно, Исусе, и са живи и здрави и двамата, Господи, Татко. Отдаваме цялата слава, Господи, на Тебе, Исусе. Сега Те моля, Господи, Ти да благословиш, Татко Святи, Словото, което си дал на брат Хри, Господи, Татко. Помажи устните му, Господи, Татко. Излил духа си, Господи, Татко, в това Слово, Боже мой. И нека наистина това Слово, Господи, да го разберем, Господи. Нека отвори духовните ни уши, Господи, да чуем това, което искаш да чуем, Господи, Татко Святи. И да изпълняваме това, което слушаме, Господи. Наистина да се учим да живеем по Словото Ти, Боже. Само така, Господи, ще пребъдваме в Тебе. Само така ще бъдем благословени, Господи, Татко Святи. Само така ще има живот в нас, Исусе. Живот, Господи, Татко. Благодарим Ти, Господи, Татко, сега за това Слово и Те моля да благословиш брата, Господи, Татко, и цялото му семейство, Исусе. Оставаме се сега в Твоите ръце, Господи, говори ни, Боже. Говори ни, Татко Святи, чрез Словото Си, Боже, за да разберем какво искаш, Боже, от нас, Татко Святи, в името и в кръвта на Исус. Амин, Боже. Амин, амин. Спрете ми, ходите кучите. Слава на Бога. После пробета пашем Божия молитва, време за молитва. Сега темата ми е животът е пред теб, а как ще го живееш, зависи от теб. Ще приема още веднъж. Живота е пред теб, но как ще го живееш, зависи от теб. Сега, пред човекът има две възможности. Да живее живота си с вяра в Бога или без Бога. Това е личен избор всеки един човек. Сега много хора казват, аз искам да живея живота си сам. Живота, който имам да го живея. Без никой да ми казва как да го живея, какво да правя и си кара живота така, сам. Обаче много хора, които пък разбират същността на живота, ако мога така, търсят Бога, викат към Господа и наистина, когато се покаят, получават нов живот и тогава, че започват наистина да усещат Бога в живота си. Защото Словото Божие каже, че дойдем при Него, Той е новражда, спасяване, да се имената в небесата и може да прави храм в нас, така че това са неща, които стават следствие от вярата в Бога. Но важно е да има в човека съзнание с кого иска да живее живота си. Сам или с Бога. Когато казвам сам, пак трябва да кажа, че не си сам, защото в момента, когато ти отхвърлиш Бога, идва другия Бога на този свят. И когато той дойде, живота на човека става още по-лош. Така че Йоанна 10 казва така: къде се идва да отканне, за коли да погуби. А Исус казал, да имате живот и той е изобилен. Сега да вземем при човека след двата живота, и да вземем другия живот, който е ограмен. И сега много си виждаме, често виждаме сега наистина, той след какво става. Последните виждате новините. Колко много лоши неща и колко малко хубави неща стават. Защото е виновен, разбира се, грехопадението, дявола и това, което наистина се сети от това нещо. Сега, Евреи 11 Словото Божие казва така: а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог, има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. И да им при Бога с вяра, приемаме го и получаваме наградата. Наградата е вечният живот. Нещо, което няма аналог. Понякога не свикна наистина на тази земя, свършим дадена работа, да получим възнаграждение за това, което вършим. Обаче при Бога идем с вяра. Не вършим нищо, само го приемем и вярваме в Него и получаваме възнаграждение и това е вечният живот. Нещо, което наистина няма как да го опишем. И сега, което вижте, при човека стои как дилемата: живот с вяра или живот неверие. Много често вижте понякога в този свят нещата, които стават. Понякога обесърчават хората, казват: ако имаш Бог, ще има войни, ще има болести, ще има това, ще има това. Да, хората в този свят наистина търсят аргументи за своето неверие. Обаче ние имаме аргумент за нашата вяра. Аргументът е Христос, той, който направи на кръста. И Словото Божие казва, че Неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човек се остава без извинение. Сега, който наистина
иска да намери Бог, ще намери. Погледни към природата, Вселената, звездите, Луната, Слънцето. Кой ги е поставил в нищо? Кой държи Земята в нищо, да рече надолу нагоре? Много въпроси. Всичко е преката на Бога. И сега, алтернативата, която се пред човека е, като се казва, двата пътя. Широки и тесния път. И ние с Господа, другия с дявола. Това е истината. И сега вижте, тук ни казва така, че влезте през тази портата. Сама дума влезте, това е един призив. Един призив поканен от Бога. Бог кани хората да дойдат към Него, да дойдат при Него. И макар, че Бог да сила никой не кара в рая, но Бог кани. И самото, мога да кажа, че като призив към хората е самото покаяние. В 11:17 апостол Павел казва пред Теоропага, Бог прочее, без да държи бележка за времето на невежество, заповяда на всичко на всяка се покаят. Бог заповяда, това е не шега работа. Бог призова, Бог кани и Бог заповяда. Това е пътят, който може да закара в небето. И сега, разбира се, човек дали се покори, няма се покори. И той казва така, влезте през цялата порта, защото широка е портата и пространен пътят, който води в погибел и мнозина са онези, които минават през тях. Виждаме, че широкия път, широк на ухолство, на удобство, на хубавото, неща в този свят. Много са, които вървят по този свят. И знаете, понякога съм имал така възможност да говоря с хората в света, с които са близки като приятели. Общуваме, уважават ме, почитат ме, говорим, да, и имаме след това пак почва своите далавери, пак твоите работи. Разбираш, че ти му говориш, но той не те чува. Той те слуша просто от самото учтивост. Обаче, човек сам избира своя път. За жалост, всеки от нас ще стане пред Бога. И въпросът е от такъв живот си избрал на земя, това ще получиш там. Словото Божие, Галатяни 6:7 казва така, каквото посееш, това ще поженеш. Живота на тази земя е място сеяне. Как ще живееш? На кого стоиш? Кого избереш? Това е нещата много сериозни. И казва така, поне тясна е портата и се сеяне пътят, който води в живот, а малцина са, които ги намират. Вижте, много пъти Исус Христос, когато проповядваше, около него беше, особено така проповядал планата, хиляди по хиляди бяха множествата. После на Лука 12, пак гледам, множествата се тръпаха един с други, се насекаха. И тогава те пак, въпреки бяха много хора, той каза, не бой се мало стадо. И към интересна работа, толкова много хора са около него, пък той говори мало стадо. Що ли? Защото Исус познава сърцата на човека. Знаеш ли колко малко хора тези много от тези множества ще бъдат истински. И то се вижда практика по на кръста. Колко бяха 4 милиона, ще види на кръста, колко бяха 5-6 човека на кръста. Къде бяха тези хиляди по хиляди, бяха изцелени, бяха освободени, всеки прогледна, глухия прочува, неме проговори, програми бяха очистени. И всеки не става човек за мене. Къде бяха тези хора? Всеки взима чулото и се прибрал вкъщи. Както правиха прокажените, помните. Те бяха 10, само не се върна. Той къде са други 9. Значи, жалко ако човек ида при Бога само да получи, да вземе това, за което иде и се отиде. Каква полза? Каква полза, че при Господа? Приеми Господа, ама успеш ще ска така. Потърсете Господа, ще живеете. Римея 23 така, и ще им потърсите. И ще намерите това, което не потърсите от сърце. Така че, наистина, пътища много този свят. Обаче, словото може да казвам, човек трябва да осмисли, да къде говори този път, какъв е краят му. Притчи 16:5 така, има път, който се вижда прав, че човека, но краят му е пътища към смърт. И сега, ако Йов, много ето се казва Йов, знаете страдалеца Йов, много пъти говорим за него. И тук казва така, вижте, в Йов 7 казва така относно живота. Земният живот на човека не е ли воюване? И дните му не са като на наемник. Когато си лягам, казвам, кога ще стана. Нощта се протака и непрестанно се мятам насам там до зори. Колко е наистина актуално и днес. Земният човек на живота не е воюване. Така е, всеки е борба. Борба е всеки ежедневие, борба. И тъй му свърши вечерта, ляга да спиш, вече мисли за утрешен. Кога ще усълна, пак да положим борбата. И така живота, стъпка в стъпка, така заминава живота. Обаче, вярващият човек осъзнава къде живее и наистина каква е реалността. Аз скоро бях говорил с тези неща в Първия на 5:19 казва, че ние сме от Бога дечица, а целият свят лежи в лукавия. Всяко нещо. На този живот, който на тази живеем, никъде няма описание, че християнски живот ще бъде само цвете и рози. Няма такова. За жалост има християнски служители, които обещават идват при Господа, ще бъде тип-топ, няма да има проблеми. Ама дама, не е така. Евангелието не е нещо. Словото Божие предупреждава, че като християни трябва да бъдем готови за много неща. Трябва да бъдем екипирани за това, през което трябва да преминем. Защото ако не си екипиран,
ще дойдат изпитанията, ще дойдат трудности и ще паднеш, ще се минеш. Аз във времето познах много хора, преди 30 години, като карах Господ, почти измини, 10 програми да правят Бога, тогава масово излегаха на вълна хора, по 20 човека излегаха на покаяние. И аз беше голяма благодат, 50-та църква беше. Много хора, може би около 5-6 честни църква. Те тогава Варна нямаше това църква, само тя беше тогава. И всяка седмица излегаха на покаяние. Обаче излизат на покаяние след 72, тия, че ги няма. И се радваха за там. Вижте, много важно наистина човек, когато дойде при Бога, да осъзнае при кого идва, защо идва, кого се идва, да къде този път. Ако той няма тези отговори, там ще излиш за шоуто, се порадва, ще вземе на Библия, каквото дадат, и се отиде. И на друга седмица вече го няма. Трябва да знаеш, че този Бог, който е падал небето и земята, той има мисли за тебе. В Еремия 2:11 така, аз знае мислите, които мисли за вас. Мисли за добро, а не за да дадем бъдеща надежда. И Бог е промислил за човек вечен живот. Вижте, Словото Божие каже в Матея 25 глава, ще спре сега, че ада не е създаден за човека, той е създаден за падналите ангели за дявола. Обаче за жалост, хората, които отварят Бога, не ще бъдат там. Камо за жалост. Защото отварят Спасителя. И няма как. Това е надеждата на хората с Христос. И тук вижте Словото Божие в Деяния 14 глава, Павел и Варнава създаваха църкви, създаваха общества. И когато се връщаха при тях да ги утвърждават, не им казаха, не се притеснявайте, живота ще бъде цветя и рози. И чухам как сега. След проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици, върнаха се в Листра, Икония и Антиохия, там където беше създали общества. И утвърдяваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват в вярата и ги учеха, че през много скърби трябва да влезат в Божие царство. Защо скърби? Това е реалността, разбирателна. Светът, в който живеем, това не е нашия свят. Това не е нашето място. Ние сме хора, които преминаем и заминаме. През всички жени си казва апостол Петър. Така че на тази земя нещо, което е насърчено, че през който да преминем, ще преминем с него, няма да бъдем сами. Това е което е насърчено. Че Бог е с нас. Исус казва Словото Божие, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Това е обещание от Господа. Това са последните думи на Исус Евангелие на Матея. Аз съм с вас. След това, Йоанна 14:18, когато Исус говореше на своите ученици, заминава, ще ги остава, тогава той каза, няма да ви оставя сираци, ще дойде при вас. Тук говореше именно за Святия Дух. Значи, Исус е с нас, Духът Божий е в нас и Бог е с нас. В Римляни 8:31 каза така, ако Бог е откъм вас, кой ще бъде против вас? Представете си, Създател на небето и земята, Бог, за който няма нищо невъзможно, той е наша страна. Ние сме Негови деца. Така че, какво да преминаем на тази земя? Не трябва по никакъв начин се притесняваме. Вижте, в Римляни 8 глава, често говоря за този стих, Римляни 8:18 казва така, само да намеря. Поне смятам, че сегашните временни страдания не заслужават да сравнят с славата, която има се открие към нас. На тази земя всичко преминава, това е временно. И хубаво и лошо, и благословение, и лошоти. Всичко е временно. Важното е да бъдем при него решени. В Филипяни 3:11 апостол Павел казва така, дано всекак достигна до басейна на мъртвите. Дано всекак, на всяка цена. Всичко друго губи смисъл си, разберете ме. Може на тази земя да си бил много успешен в живота, бизнеса, във всичко. Добро семейство, хубава къща, хубава кола, пари, доходи. Всичко може да е тип-топ, добре. Обаче, ако Господ го няма в живота ти, напразно си живял, напразно. Матея 16:26 казва, това е за думи нашия Господ, така. Какво ще ползва, ако спечелиш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за земя на душата си? Няма какво да дадеш. Вечността няма аналог, няма сравнение. И така ще се трябва да държим здраво за Господа. Сега, разбира се, никъде не гарантира, че едно не ще върви винаги безпроблемно. В притча, беше 16 казва така, праведният и 7 път да падне, показва Словото Божие, Бог пак ще отдигне, Бог няма да го остави. Така че имаме увереността, че върви по този път. Да, ако при е трудно и някой път може да паднем, но Бог няма да остави. Но вижте сега, нещо, което искам да разберем. Животът е предизвикателство, но как ще идеш от него, зависи само от тебе. Как ще изидеш, как ще минеш през него. Защото понякога може да падаш, може да ставаш. Въпросът е финалът, много важно, вижте. Много път съм казал, вижте,
много пъти апостол Павел пише за християнската маратон. И ви каза така, вижте, така бегайте, ти каза, защото да вземете така наградата. Аз съм казал много пъти, че маратона тръгват много хора. Обаче накрая се оказват в средина много малко влизат. И накрая до финала стигат един двама трима, но нещо остават назад. И Словото Божие казва така: не знаете, че които тичат на игрището, всички тичат, а само един получава наградата. Така често да я получите. Значи трябва да бъдем мотивирани от Словото Божие, от Духа, от Господа, да продължаваме напред. И то не само така, просто като така да вървим, да неглижираме пътя, който вървим. Напротив, да бъдем дразумени, с вяра в Господа, стъпка в стъпка, да продължаваме напред и знаем, че Бог е този, който ще заяви там, за който сме тръгнали. Сега, нещо, което е важно, защото искам да кажа, че Библията говори, че има победители в Христа, има и победени от света. Въпросът е от коя група си тем. Дали си победим в този свят, или си победител Христос. Няма как да върши двете места. Сега ще ви кажа защо. Когато говорим тук със света, тук става дума точно за греха и за духа на този свят. Разберете, борбата на дявола е не срещу неговите, срещу църквата, срещу християните. И от нас иска да стоим твърдо. Ще дойдат изпитания, ще дойдат изкушения, ще дойдат трудности, ще дойдат страдания, но ни трябва да продължаваме с Господа. Сега не трябва по никакъв начин, когато да дойде, да променя нашето взаимоотношение с Господа. Напротив, ни трябва да продължаваме с Него. И нещо, което вижте, нещо, което е важно, че в живота има битки, които Бог ги преодолява без нас. Но има битки, които ние трябва да преодолим сами. Аз ще дам послушай пример за това, което говоря. В Словото Божие, в Йоанна 16:32 казва така, това са думи на нашия Господ Христос, тук говориш на своите апостоли. Ето настана часът, даже дошъл да се разпъснете всеки при своите си и мен да оставите сам. Обаче не съм сам, защото те са с мене. С това ви казах, за да имате мир, в мене мир. Света имате скръб, дързайте, аз победих света. Така, света имате скръб. Ще видим как с тези свят остава в едно положение, в една дума скръб. Значи, този свят няма какво да ни предложи, разберете ме. Мира, спокойствието, сигурността идват само от Бог. Във времето съм познал хора, които са тези дебети върху мутрите, много пъти говоря за тях. Тези хора са имали парите на този свят. Хотели, ресторанти, плажове, всичко било тяхно. Обаче тези хора нямаха мир с стата си. Вечно намусени, вечно бодигарди около тях. Къщи им имаха едни пазванти, едни такива довари направили, оттатък бодигарди пазят. Той няма мир. Може да има парите на този свят, но той няма мир. И нещо, което искам да кажа, света не може да даде нещо, което не го притежава. Мира идва само от Господа. Зато Исус казва Словото Божие: елате при мен, отрудени и обременени, ще успокоя и ще ви дам мира си, казва Словото Божие. И в Яна дали отида малко пред каза така: и кой да е при мен, никой няма да го върне, никой няма да го изгоня. Виждаме наистина колко е милостив нашия Господ. Сега, когато говори света имате скръб, значи, докато много в момента проповедници идеализирате Евангелието, правят го едно, не, цвете и рози. А Словото Божие, апостол Павел и въобще Словото Божие няма този идеален образ. Никъде няма този идеален образ. Напротив, винаги когато се говори за благата вест и за вечността, за небето, винаги се говори за реалността така, която е. Ще гледам сега Псалом 90 казва така, Псалом 90. 10 стих. Дите на живота не са обикновено 70-80 години. Така добре. Или където има сила 80 години. Но и най-добрите от тях са труд и скръб. Интересна работа. Най-добрите ни години са труд и скръб. Защо ли бе? Ви така е. И казва така, защото скоро прехождат и ние отплитаме. Знаете колко времето са имал така познати. Говорихме за Бога, те казват: искам той да прави, борба, пред. И накрая в един миг така направил, защото му свършил. И каза: така правих децата си, внуците, направих къща, вилата, направих. И накрая измачи живота свърши. Защото не си разбрал истински смисъл на живота. Живота не е да правиш, като да слушаш Вавилон. Целта на живота е да намериш своя създател, да го приемеш и да имаш вечен живот. Това е целта на човешкия живот. Относно това, вижте, относно живота ни, Христос много места обещава своите последователи. Говорим в прав текст. Помните, един мъж дойде при Господа и каза: учителю, ще сем как ти видиш. И с кому каза: ти си имат гнезда и си леговище, човешкият син няма где глава да послоне.
Интересна работа. Той трябваше да знае с кого тръгва и за какво тръгва. Не за някакви материални облаги, а напротив за вече за духовното. И тук сега сам Исус казва Словото Божие. Ако бяхте от света, света ще да люби своето. Но понеже не си от света, но аз идвах от света, светът не мрази. Ако света не мрази, знаете, че мен при вас е намразил. Значи една дума, участие това, което изпитаме днескашния ден, тази всичко го изпитвах Христос върху себе си. И страдания вземете, и понякога неразбиране, и понякога изпитания, и понякога трудности, понякога теготи. Да, това е реалността. Но той ще го изпита върху себе си. И после каза така, помните думата, която ви казах, слугата не е по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако се пази моето учение, и вас ще пазят. Но всичко това ще ви се сторят преди моето име, защото не познават онзи, който ми е пратил. Значи дума, християнинът трябва да бъде екипиран за това, което предстои в живота му. Аз не казвам задължително, ще бъдем едва не като кълъп, ще бъдем представя една жена. Но християнинът трябва да бъде готов за всяко изпитание, за всяко предизвикателство в своя живот. Ако ще Господ, ще приеме едно, може да приеме друго. Аз в момента сега чувам в Африка сега, се избиват християни. Живи християни се избиват. Правят се църкви в Африка. А до преди 2 години там беше много голямо благословение. Рихард Бонке с хиляди по хиляди се спасява хората. Дойде време на изпитанието. Така че се накаже, че днеска може да е хубаво, от тези нещо, което трябва да бъдем екипирани и да бъдем готови за всяко нещо, което ще е върху нас. И сега, в Матей 10 глава, даже тук има си, който Исус казва Словото Божие, неприятели на човека ще бъдат домашните му. Нашите най-близки хора ще станат нашите неприятели. Коя е причината? Причината е, че тези, които не вярват, дявол ги използва да бъдат срещу нас. И понякога нашите хора, които обичаме, хората, които сме готови да дадем живота си, се каза, да бъдат срещу нас, защото застава вярата. И знаете, вярата е винаги тази, която разделя хората на две. Вярата в Бога. И тук Словото Божие, когато сега Исус казва Словото Божие. Да не мислиш, че да поставя мир на земята, не да поставя мир, а нож. Ножа е благовестието на двете. Благата вест е това, което режите на две. И сега казва така, защото и дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка й, и сега против се кърми. И неприятен човек ще бъде домашните му. За жалост така се получава. Но не трябва да се обезсърчаваме. Аз вярвам всеки от нас, когато повярва в Бога, би имал това преживяване от своите най-близки. Жена, деца, родители, съпруги. Това е съвсем естествено. Някакси без причина твоите близки почват да мразят. Без причина твоите близки почват да стават врагове. Това е един момент, който човек трябва да го преодоли. Но както е при малко, всяко нещо, което преживяваме на тази земя, го преживяваме с Господа. Не без Бога. Бог знае през което трябва да преминеш. От тебе не се иска да се насърчаваш, но се иска да се довериш на Господа. И знаеш, че Бог, аз ще кажа лично пред себе си. Аз когато вярвам в Бога, не сме турци. Когато вярвам в Бога, баща ми, като разбра, че почна да учи в Библейска академия и няма си така долу точно отвън към въда, така, по-представаш, каза, по-представаш. Викам, татко, стема. Нека да почне. Едва ли не, аз при това бях музикант. Живеех разгонен живот, имах семейство и деца, тогава бях хубав. Когато повярвах в Бога и когато реално вече стана реално проблема, станах неудобен. И когато казах, че аз и моите жена ще ходим на църква. 6 месеца живеем в една къща тук, пред къщите, баща и майка ми, и си говорим. 2 стаи живеем, няма много стаи. Представете, че в 2 стаи аз живеете, аз живеем и в един миг заедно сега нас не си говорим. И това е 6 месеца така. Но аз казах, Господи, какво да става, аз ще седам. И се ръждаваме всяка ден, взимаме децата на църква. И полека този момент отмина. И дойде време, когато майка ми не вика, пари, ай сега закъснете за църква, да отпаш седнеска. Искам да кажа, че когато премине този период, Бог дава наградата. Но иска съустояване. Слава бъде, Господи. Когато Исус каза, аз победих света. Сега в Словото Божие казва, да спрем да се представяме за нещата, които ние не можем да променим. И знаете, понякога хората казват, сега чувстват този ден главата ми, понякога почнем да мислим за много неща, които реално не са наша компетенция. Не са наши сили. Вместо да се обезсърчаваме, да се стюкаме, да вайкаме, по-добре кажем, Господи, оставам проблема в Твоята милостива ръка. Знам, че Ти можеш да направиш много повече, колкото искаме да мислим, както Словото Божие. И сега Словото Божие, Исус Христос, това казва на своите апостоли. Да не се смущава сърцето ми, вие вярвате в Бога, вярвате в мене. Значи, смущението се преодолява тогава, когато има вяра.
Когато вярата е малко слаба, идва потъл лодката. Когато вярата е слаба, започва да се колебаем ние. Стоим твърда вярата, без значение през какво преминаеме. После Исус каза, моя мир оставям, моя мир ви дам. Аз не ви дам, като се да ви дава. Да не се смущава сърцето. Виждаме, че когато говори за мира, говори за обратното. Да няма смущение. Да няма мисъл. Значи по-добре стои в ръката на Господа всичко, отколкото се притесняваш и се чудиш кой как ще се случи. Няма смисъл. По-добре, Бог знае как ще се случи най-добре. Но важното е, вижте, трябва да е ясно разбиране. Вижте, в Римляни 8:32 казва така. Римляни 8:32. Онзи, който не пожали своя син, да го предаде всички ни, как не ще ни подаде заедно с него и всичко. Сега говорим всичко това, говорим всичко за живота и за благочестието. Всичко, което е необходимо за живота на земя, така и за вярата на Бога. Сега всичко не говорим за палати, не говорим за дворци, говорим за нормален християнски живот. Бог обещава да даде. Не да задоволи нашето, едва не нашите неща, които си искаме в ума, а да задоволи това, което имаме като необходимост, Бог знае най-добре. Даде това, което наистина имаме като желание и като необходимост, ако мога така. Сега, и в Словото Божие, вижте, в Римляни 8 глава, от 35 стих много казва така. Тези стихи трябва да бъдат нас създадени като една увереност, че Бог е този в нас. Той е в нас и той няма да остави. Има причина, мотивацията е, има Христовата любов. И казва така, кой ще ни отлучи от Христовата любов? Скръп ли, или отеснение, гонение, или глад, голота, беда или нож? Защото както е писано, убили сме заради тебе цял ден, ще сме като все заклане. Не, ще оставим повече от победители, чрез този, който не е въззивал. Поне съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито каквото да има друго нещо създание, може да ни отлучи от Божията любов, която е Христос на Господ. Няма такова нещо, което може да отлучи. Разбира се, ти можеш да отлучиш само ако решиш. Бог те държи в ръката си. Никой не може да те вземе там. Ако ти сами не пъщаш тази ръка. Така че, вместо да се завайкаме, се тюкаме, какво става, по-добре държи ръката на Господа и знае, че с тебе той знае където се заведе. И сега, когато говорим повече от победители, защо повече от победители? Този, който е с нас е по-велик от всички останали. В Римляни 8 казва така, ако Бог е от към нас, кой ще бъде против нас? Няма такава сила. Великият Създател на небето и земята е наша страна. Ние сме с Него. Така че трябва да имаме сигурност и уверен, че през който да преминаваме болести, скърби, страдания, притеснение, немощи, какво те са, ние го преживяваме с Него. Той е с нас. И вижте, Римляни 5 казва така, мир с Бога, представи се. Мир, значи много важно, вижте. Това става мир с Бога, това че възстановяване на взаимоотношенията. Когато време Адам и Ева се грешиха, отношенията между Бог и човека бяха разрушени за известно време. Бог изгони човека, отнема се градина, после избава Авраам, после даде чрез Моисия закона, после даде Христос, дойде Христоса. Виждаме едно полека установяване, но като цяло, когато се установява взаимоотношение между човека и Бога, когато приеме Христос. Така. И тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Христос. Чрез Христос човека установява своето общение с Бога. И тогава ми ще поставя, това вече, ако се осъдим с Бога, ръка за ръка, няма кой да ме притеснява, видите ме. Не се притеснявайте от нищо, което преживявате. Сега, в Словото Божие говорим за Христовата любов. Сега, Христовата любов е тази, която Бог изляза Сатане. И нещо повече, тази любов вече в нас тя почва да принуждава да живеем за Господа, не само себе си. Сега, като сме били в този свят, всеки прави равносметка на живота си, според това, което му е необходимо. И било като семейство, било като децата, а за утрешния ден. Е така, всеки нормален човек си прави наистина свои планове за живота. Обаче, приемайки Господа, вече разбираш, че тези неща не са необходими. По-скоро се доверя на Бога, кажи, Боже, ти знаеш всичко. И съпругата ми, и децата ми, и надеждите ми за Тебе, бъдещето ми всичко в Тебе. По-добре е, вместо да се вайкаш, да тюкаш, Господи, нека бъде Твоята воля. И виж сега кога Словото Божие. После Римляни 5 глава, извинявайте, Коринтяни 5 глава, 14-15 казва така. Защото Христовата любов ни принуждава. Значи Бог не насилва на любовта, самата любов от нас, тя ни принуждава. Принуждава защо? Като разсъждаваме така, че понеже един от всички ще са умрели. И че той умря за всички, да не живеят вече живите за себе си, но за този, който умря да възкръснал. Вижте така, това е въпрос към живите, не към умрелите. Това е слово към християните. Когато човек е без Христос в своя живот, без Бога, той е мъртъв греховите си. Ефесяните 1 казва така,
И когато при Бога и съживи вас, когато бяхте мъртви чрез престъпления грехове. Съживи вас. Всеки един човек, който е бил далеч от Бога, е мъртъв греховете си. Това е истината. Но всеки един, който иде при Бога, който Бога е съживил, му дал вечен живот, нов живот, който Бог е под ново създание, той вече има мотивацията от този, който живее в нас. Той не мотивира да живеем вече нов живот. И казва, живите да живеят не за себе си, а за този, който се тяха младо скъснал. Вече имаме специално човешкия живот. Слава да. И сега, когато говорим за победа, трябва да знаем какво трябва да победим. Говорим за победа в греха и света. Сега, света е много общо казано. В света, в Библията, има три разбирания. Като творение, като хора и като хора на този свят. Първо като творение. Соломон Вечетел казва така: Господня е земята и всичко, което има в нея. Като творение, всичко е на Бога. Второ, Бог толкова возлюби света, че даде своя роден син. Тук говори за хората. Бог учи хората. Обаче трето говори за духа на този свят. Не любете света, не скоя света. Това е, че духа на този свят, това е дявола. Така че не трябва да се борим срещу греха и срещу духа на този свят. Да не се подаваме на изкушенията. И вижте сега. Словото Божие казва, че някой път казва, някой там ниски слави. Чул съм много хора, които живеят на греха си и се оплакват. Аз съм слаб, аз не мога. Чакай. Слаб до кога? Си не можеш да се справиш. Не Бог е в тебе. Не духа е в тебе. Не Бог е с тебе. Защо се подаш на дявола на греха и на изкушенията? Вижте, Словото Божие казва така, вижте. О смъртте, къде е победата? О смърт, къде е живото? Живото на смъртта е грехът и силата на греха е законът. Благодаря на Бога, чрез който ни дава победата, чрез начина на Христос. И има победа на греха и смъртта. Победа име. Сега не казвам, давно ще умрем. Вижте, Словото Божие ясно казва и в Соломон. И ти сега казва така. Пръста, това е казал, ставни пръста, а духа ставни при Бога, който го е дал. И когато помните разбойника на кръста, може минути или часове преди да се отиде от тази земя. Какво направи? Помните ли? Той каза на другия до себе си: ние с тебе сме лош хора, ще да бъдем тук, ама той е Господ. И каза: Господи, спомни за мен, когато ще спомни за мен. И скоро му каза: такива хора като тебе там не ги искам. Така не му каза? Не. Той каза: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Днес. Не утре, не утре, днес, каза Словото Божие. Вижте, в Йоанна 11 глава. Това са думи на нашия Господ. Много пъти ги забравяме. Забравяме ги и когато се правиш Словото Божие, вярата започва да ослабва. Трябва да си напомним тези неща. Словото Божие каза така. Да беше, когато Лазар умря. И тогава едва ли Марта и Мария имаха упрек към Господа и казаха: ако ти беше тук, Лазар няма да бъде там. И тогава ще стане, какво каза Исус Христос? Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако да умре, ще живее. И никой, който е жив, вярва в мен, няма да даде вярваш в това. Виж колко я сказа. Този, който е жив, вярва в мен, никой няма да умре. Да, просто християнът ще премине, затваря се този свят и го отваря в небесно царство. Това е самата истина. Сега има и такива религии, които казват, че едва душата спяла и през хиляди години ще възкъсне. Няма такова неща. Словото Божие казва: истината казвам, днес ще бъде с нея в рая. Така че това е истината. Сега, говорим сега, апостол Павел дава едно уверение в Римляни 8 глава, точно тези, които са повярвали в Господа и които вярват в Христос и които знаят наистина какво имат в себе си. Какво имат в себе си, имат вечността, имат наистина живот. Защото много пъти чувам християни, които казват: и нека да ставим пред Господа, дали ще бъдем угодни на Господа, дали Бог ще приеме, ама дали Бог ти да... Чакай. Ако не живеем постоянно, ама дали, къде е нашата вяра тогава? А кой вярваме? Трябва да вярваш, че си спасен. Трябва да вярваш, че си Божие дете. Бог е твоя баща. Имай вяра. Да, може при него да падаш. Падаме, ставаме и сме негови. Сега ще кажеш, знаем пример. Всеки от нас има деца. Ако са твои дете, един мък се изцапа и той при тебе, той не е твое дете. Пак е твое дете. Какво правиш? Скъпваш го и го приемаш пак. Промишляш го. Така е при нас. Човек може да понякога може да се греши. Може да отпане правенството. Сега казвам, няма праведен човек, който да върши да бъде не греши. Няма праведен човек така. Така че не го оправдам греха. Не си ми кажа, че като цяло при Бога и да мен си негови деца. И сега пък Словото Божие казва така. Сега проче няма никакво осъждане на тези, които са в Христос. Никакво осъждане. Които ходят непоплутно по дух, защото законът на животворящия дух ме освободи, представим се от закона на греха и смъртта. Ако бяхме закона, да живеем закона, Словото Божие каза: заплата на закона греха и смърт. Това е закона. Но приемаме Христос вече, ние вече не сме свободни от закона. Законът вече не действие спрямо нас. Словото Божие ще сега ми да така от духа на причинен стих.
и който е много сигурен, голяма сигурност дава. Йоанна 5 глава, 26 си казва така: истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал смъртта в живота. Виждаме колко сигурни стихове и когато почнат християните да умуват там сега, дали Бог ще направи, дали чакай. Това е неверие. Никой не трябва да поставим въпроса така. Въпросът е, трябва да знаем нещо важно. Словото Божие казва така: заплатата на греха е смърт, а Божията е вече живот в Христа. От тебе зависи кой избереш. Ако живееш в греха и греха там ти е хубаво и продължаваш да живееш там, и не ще получиш заплата на греха смърт. Макар че правилно казах, Ада не е направен за човеците, направен за дявола и падналите ангели. Но когато хората отворят Спасителя, ще отиват там. И сега, а нас тези неща, Бог ни дава така откровение да ги разбирам чрез духа. Няма как човек без духа, човек няма как да се справи с тези неща. Няма как да ги разбере. Във 2 Коринтияни 2:14 казва така. Във 2 Коринтияни 2:14. Благодаря на Бога, който винаги води победно шествие в Христа и на всяко място изявява чрез нас благословението на познаването на Него. Казва победително шествие. Това не е ние сами. Ако ние сами може да се справим в живота с всичко, не може да даде Христос. Но слава да бъде Господ, Той го направи за нас на кръста. И сега, греха или Христос, това е много важно. Искам още мога да продължа тази тема сега. Увереността, която има от Словото. В първия начин се казва така: онзи, който е във вас, е повелик от този, който е света. Кой е света? Сатана. Кой е в нас? Свети Дух. Кой е повелик? Той е Бог. Така че, ако ние сме в Божия страна и Бог е в нас, този, който е навън от нас, той няма власт от нас. Той отвънка може да ръмжи, може да плаши козите, може да плаши овцете, но може да лае, но към нас не може да прави нищо, разберете ме. И това са билни против, когато някой гони демони от християни. Няма как да в тебе живее Свети Дух. Тебе живее Бог и да даде дявола там и да каже: аз ще така се няма излиза от човека. Кой си ти, бяло? Кой си ти? Тук живее Бог в човека. Свети Дух в човека. Там няма място за други. Да, той може да ходи, може да направи много неща около тебе. Като куче може да даде около къщите, но в тебе не може да бъде, той няма място. Сега, Словото Божие каза, в 1 Коринтияни 6:19 каза: или не знаете, че вашето тяло е храм на Светия Божий Дух, или не знаете. Значи понякога искам да кажа, лукавия използва неглижирането на Словото и идва и всява смутност сред хората. И сега почват едно друго, като има неприятности, проблеми, си имаш проклятия за гърба си имаш демони и тръгват и такива, и намират се такива учители и тръгват постоянно си ги освобождават, се ги гонят и се освободени, се за образане. Това е страшно отбетимо. Словото Божие каза: и ще познаете истината. И истината ще направи свободни. И ако следвате свободи, ще бъдете си свободни. Йоанна 8:36. Така че, разберете, това е истината. Други работи са, нямате нищо общо с истината. Сега, в Словото Божие, в 2 Тимотей 1:7 говори тук за характеристиката за Светия Дух. Светия Дух живее в нас. И тук Словото Божие не дава да разбираме какво става. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Сила, духа е в тази сила, любов, да обичаме Бога, да обичаме хората в света, и себевладение. Това да че самоконтрол. Значи виждаме, че нещата имат някакви неща. С една дума, страхът не върши Божията воля. Да, нормално човек да има страх от Бога, това е нормално. Обаче не говорим да има страх от този свят. Бог е в нас. Бог е в нас и Той ни дава сила за нов живот, дава ни любов да обичаме Бога, да обичаме ближните си, дава ни сила за себеконтрол, да знаем докъде може да отидем в този свят и къде да спрем. Това е много важно да видим. Не се оставим греха да побеждава. И сега, когато Словото Божие казва победата на света, знаете откъде идва? Те идва именно когато се покоряваме на Бога. Сега ще дам си Словото Божие казва така: това, което води към победа в християнски живот, е прибъдването. Прибъдване и постоянство. Не е многото знание, вижте. Понякога хората да знаят много. Аз ще дам пример сега. Фарисеите и книжите знаеха много. Знаеха се много. Рибарите знаеха много малко. Но рибарите познаха Господа и тръгнаха след Господа и какво направиха тези рибари. Повечето от тези апостоли бяха, казват, неграмотни науки рибари. И сега, Господи, ако те бяха неграмотни, обърнаха света, ако бяха грамотни, какво бяха направили? Тук знанието е добре, но не само знание. Аз ще говоря Божия това. Изисква познаване.
Сега просто ще кажа, аз знам ли кой си, знам името на никой си, знам как се облича, знам къде живее. Той нищо не ползва. Но когато кажеш, аз познавам никой си, това говори, че нещо интимно. Познаваш човека, имаш взаимоотношение с него и може да кажеш, не си нещо познаваш. Бог това иска от нас, да познаваме него, не само да знаем за него. И сега, в Словото Божие говори как се екипираме, как да пребъднат вижте. Това е постоянството. В Ефесяни 6.10 казва така. Ефесяни 6.10. Най-после заяквайте Господа и силата на Неговото могъщество. Най-после заяквайте в Господа. Значи, понякога хората има хора, които идват при Бога, получават така молитва за покаяние, казват, те покаяват си, казват, съм спасен. Добре, но какво правиш така? Това е едната стъпка. Християнството е ходене с Бога. Прибъдене в Господа, постоянство. И ако ти си дошъл само тук при Бога, си се покаял и си го приел, какво правиш утре? Не трябва семейния живот, който живееш, той показва кой живее в тебе. И когато живееш с Господа, Бог дава сила. Полека-лека се противопоставяш на греха, на стария живот, който си живял. И важно е наистина да осъзнаем, че света, това не е нашия свят. Света е място, през което преминаваме. И наистина този свят може да победим само чрез вяра в Господа, не сами. В Първа Йоанна, 5 глава, 4-5 казва така. В Първа Йоанна, 5 глава, 4-5 стих. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победил света, е спечелена от какво? От нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус е Божия син? Виждаме, всичко е свързано. Света е такъв какъв е. Ти можеш да бъдеш победител, само чрез Христос, чрез вяра в Господа. Не да го дърпаш, а да бъдеш с Него. Ще кажа, защо? Понякога има хора, които казват, сега ще правим това или онова. Ще правим плакати, правим някакви неща, които в главата, какво ще правим ние. И да ще дърпим Бог с нас. Но това не става така. Бог каза, първо търсете. Аз съм към много пъти. Не съм против тези съжаления, тези неща, които е. Но има нещо, което трябва да кажеш ясно. Брати и сестри, съберем на някоя си дата. Се молим Бог да извърши това или това. Нека да се молим пред Бога. Да стоим пред Бога с страхопочитание, боговение, така какъв Словото Божие. А ние не да дърпаем Бога, кажем, Боже, сега тук. Мислим, че това не Бог няма и къде ще дойде с нас. Няма дори. И понякога много хора се разочароват. Правят такива изситни събрания. Някои такива събрания отиват хората болни и няма изцеление. И кой е виновен? Бог не е виновен. Бог не е виновен. Защото правят се работи без Бога. По-скоро би трябва да се молим, ако Бог има нещо, ако Бог решил да извърши ако трябва. Много важна мотивацията е и как представим се нещата пред Господа. И сега, света, това са времените видимите неща в този свят, но вижте сега в Евреи имаше един човек, който каза, живееш така, както че вижда невидимия за Моисей. И ние като християни трябва да осъзнаем, че преминах през тази земя, трябва да имаме тази вяра в Бога. Сега някой каже, аз не мога да бъда като Аврам, не мога като Моисей. Добре, ти бъдете каквото може да бъдеш, но живей с вяра в Бога. Живей с вяра. И вярата, която е в сърцата ни и живота ни, това неминуемо се вижда и около нас, от хората около нас. Евреи 11 казва така, вижте, Евреи 11 глава, заговори за Моисей. С вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото израел като един, който вижда невидимия. Моисей израел като един вижда невидимия. А за нас казва Словото Божие, казва така, за вяра. И какво повече да кажем? Защото не ще ми стигнем времето да приказвам за Гидеона, Барака, Самсона, Ефтая, за Давида, още Самуила и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затуляха устата на лововете, угасяваха силата на огъня, избягаха острата на ножа, оздравяваха от болести, оставаха силни във войни, обръщаха в бяг чужди войски. Всичко това ставаше с вяра. Що? Те ли го правиха? Бог го правеше. Разберете, нашата сила не е в самите нас. Тя е в Бога. От нас иска да оправим на Бога, да се на Бога и да оставим шупрегата на Бога. И той е този, който ще направи това, което е необходимо. Ефесяните днес казва така, Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Много повече. И сега, в Филипяни апостол Павел, още малко няколко ще прочета, с които завърша. В Филипяни апостол Павел вече казва сега. Той казва така, всичко считам за измет, само Христа да придобия. Сега дума, всичко в този свят, който имаше, за него нямаше стойност. И той ясно го заяви. Той каза така,
Но това, което беше за мен придобивка, като става Богочетър за Христа, още всичко ще съм като измет, като загуба, да това преизходи нещо, познаването на моя Господ Христос, за който загуби всичко за измет, само Христа да придобие. Сега искам да кажа няколко предупреждения относно християните. Когато човек вярва в Бога, тръгне с Бога, с времето започва понякога да прави компромис с нещата, които едва не преди е вършил. Иска, чак толкова сега, едва не Бог не толкова, нали, не е толкова предлечива всяко нещо наистина за обръща внимание. Ще съм казал, опасно е. Опасно е човек да се с огъня. Когато си яраш чечката на огъня, ще се опариш непременно. Когато си яраш греха, непременно ще се пострадаш. Словото Божие казва така. Истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга на греха. Християните не трябва да допускаме греха да се връща обратно там, в нашия живот, там, където е бил. Напротив, трябва да бъдем, да го изираме напълно. Ще в Рима 6 казва така. И тъй да не царува греха, вашето смъртно тяло, да се покарете на него свят, да не царува повече. Да, преди сме били в този свят. Върши това, което прави света, обаче вече не трябва да се разберем, че това, което Бог се от нас, вече нов живот. И тук в Словото Божие вижте, завърши с в Откровение казва така. Откровение 27, 27, и тук говори за хората, които са победители. Не говори за които са победени. Значи, разбирате, християнин не е призван да бъде победен. Християнин трябва да побеждава. Може да пада и да става, но трябва да побеждава. Сега казва така, вижте. И видях ново небе и нова земя. Защото първото небе и първата земя преминаха и море нямаше вече. Видях и светия град Иерусалим да се от небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето скинията на Бога с човечеството. Той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люди и сам Бог, техният Бог, ще бъде с тях. Той ще обърши всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече. Не ще има вече жаление, ни плач, ни болка, първото премина. И седящи на престола рече: ето подновявам всичко и казвам, напиши, защото тези думи са верни и истинни. И рече ми: сбъднаха се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. Държание ще дам даром от избрана водата на живота. Който побеждава, ще рази тези неща. Аз ще бъда Бог и той ще бъде син. Тук няма победение. Няма никакво такова така. Тук говори за тези, които продължават с Бога и устояват до край. Вижте, искам само да кажа нещо. Има победи, които Бог ни подарява просто. И Библията има тези неща. Ще дам пример сега. Помните, когато изключи 14 глава, когато Моисей беше пред Червеното море. Моисей не може да прави нищо. Моисей може да прекара хората през морето. Не можеше. Но когато направи обръз към Бога, Бог му каза: не се притеснявай, Моисей. От тези хора да за тебе, няма ги видиш повече. Какво прави Бог? Разли морето на две. Да го направи Бог. След това съди 6-7 глава Гидеон. Гидеон имаше 300 човека с себе, 300 човека. Пред себе си имаше многохилядна, 20 може би армия. Нямаше как да се пребори с тях. Сам. Но какво направи, вижте? Бог му подари победата. И нещо, което е уникално, там съди пише: Моисей били с 300 човека в битката и с 300 се върна. Нито една жертва нямаше. Това е Бог, разберете ме. Това е като приказка. Може да си представи многохилядна армия и Моисей отива, Гидеон отива с 300 човека и както видите с тях, с 300 се връща. И тогава вижте нещо, което е много силно. Няма да чета, но тук идеме сега такова дохода да го кажем. Тогава те хората казаха: Гидеон, ти бъде над нас, царувай. Ти и твоите са след нас. Обаче виж кога се каза Гидеон. Това е нещо много силно. Тогава Гидеон се връща като победител. Тогава израелите мъже казаха на Гидеон: управлявай над нас и ти, синът ти и внукът ти, защото ти ни освободи от ръката на Мадиям. А Гидеон им каза: нито аз ще управлявам над вас, нито съда ми ще управлява над вас. Господ ще управлява над нас. Какво става? Гидеон осъзнаваше кой откъде беше победата. Не от него. Не от хората му. От Бога. И още може да например, Давид и Голиат. Давид, младо момче, Голиат, силен войник. Как можа? Едно камъче. Кой го направи? Бог го направи. Има още летописи 20 глава и от цар Йосафат. Добър Божий човек. Добър цар. Беше умреден от много войска. Какво направи? Не се оплаше. Припадна пред Господа с събратите Юда, се молиха и Господ му каза: Йосафат, не се притеснявай, боят не е твой, боят е мой.
Утре с арпите, тръгна с тръбите, арпите, те тръгнаха на война с тръбите. И докато там, он ги нямаше, ги нямаше. Това е истината. Но има и битки, които трябва да спечели. Това е битка с греха. Битка със света. Това са много важни неща. В Битие 4:7 Каин е Авел. Тогава Бог каза на Каин: Каин, що си намъсна така, бе? Що съм разсъл? Ако правиш добро, няма да ти бъде прието, каза. Но ако вършиш това, каза, греха лежи към вратата. Към теб се стреми, каза, но ти трябва да го владееш. Значи и днес и сега. Греха идва около нас, има го около нас колкото искаш изкушенията, но не трябва да го владеем. Евреи 12 ти каза така: не сте се още съпротивили до кръв бората против греха. А последния си, който каза, Евреи 12 каза така: търсете мир с всички, гаде стави. И оно свещение, без което никой няма да види Господа. Нека Бог да благослови. Амин. Гале? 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 Не, извинявайте, само че знам. Гале, бе! Гале! Моята жена чува, бе. Гале! Те това, бе. Пунча стави към човек. Извинявайте.